Лентичките, които носим тази вечер двамата с Даниела, демонстрират съпричастността на Нова телевизия и на нас двамата към Световния ден за борба с СПИН. Какви са новините по този повод? В Европа продължава да има ХИВ епидемия, предупреждават от Световната здравна организация. У нас за последната година са открити близо 170 нови случая. По повод Световния ден за борба с болестта, мобилни екипи в цялата страна правят безплатни изследвания. Виолина е сред стотиците хора, които днес се изследваха за СПИН в мобилните кабинети. Решила да се тества за вируса случайно. Знам, че много млади хора умират от него и най-важното е да са информирани, за да може да се предотврати това. Винаги може да се заразиш от каквото и да е, дори от едно безобидно проявиване на ушите. Резултатът на Виолина се оказа отрицателен. Според лекарите е добре да отделим няколко минути, поне веднъж годишно, за да сме сигурни, че не носим опасната зараза. 10 на 15 минутки с техническата изработка включително. Необходимо е съвсем малко кръв от пръста. Всички хора трябва да си направят тест за ХИВ. Всеки, който не си знае ХИВ статуса, е добре да го направи. И все пак трябва да имаме едно на ум за резултата, ако са налице основните рискови фактори – безразборен полов живот, секс без презерватив, инжектиране на наркотици. Можем да имаме един отрицателен резултат, а човек всъщност е ХИВ инфектиран. Трябва да са минали 3 месеца, за да сме сигурни, че човек не е инфектиран с ХИВ. Симптомите на болестта могат да не се появят в продължение на 10 години, но заболяването е фатално, особено ако не се лекува, напомнят специалистите. За всеки заразен, Здравното министерство осигурява безплатна антивирусна терапия. В момента регистрираните ХИВ позитивни у нас са над 1400 души, но според здравните власти реалният им брой надхвърля 4000.